ето! Извинете пак за тъпото прекъсване, този път никой не ми звънна, просто нямах памет. Виждах, че изтроих няколко клипа. Да, не са тези, които снимах. Не. Май. Ето е. Абе, дояждай го ти цялото. И не, край или не? Не. Да, цялото. Божи! Те спомниш си първи епизод, дето ти нещо там говорех аз и се оправиш и после обърнах камерата към тебе и си. Или когато провалих първи епизод, като пръднах. Това се стои. Да, и втори провалих и не, май беше първи втора част. След тая, съм така, ние сме най-бруталните революционисти, екрана ми е много мазен. Пък има че само пак бича. Това е стъпо, нали? Пък има пак бит. Но аз мога така. Търли се! Ой, луката! Айде, идвай! Fuck you, bitches! О, не! О, сяк! Нати сяк, bitches! Бати не ги играе. Сняг! Пуф! Сега стана вой. Опа, извинете. Опа, камера! О, добре се. Паднахме в снега. Ръцете ми. Аз съм на люката, защото съм готино момче. Божие, тъпо говно. Говно, но. Преба ми се стърскрина. Батика. Аре, давай аз! Айде, Божи! Айде, Божи! Айде! Моля те, или го фърлям, какво ще правя? Аз съм кул и се люлям на тъпалука и ми е много масен екрана. Я така по-добре ли? Пък е зле, пък ю. Се зича по-добре ли? Сигурно. Се зича по-добре. Оста, че е най-добре. Тествахме, да има. Много е мазно. О, по-добре. Аре, Боже, яс. Как ще изглежда на клипът това? Някъде благодаря. Бързи газа. Бързи. Фебе. Гайти търалич, биби. Кокошка. Чакай, кокошка. Айде, кокошка. What is this fucking macho? Fucking macho. Аз съм Тео, дали се спусне? Давай ку! Давай ку! Пръднах пак! No, Тео! No, бързо! Не, sorry, my friends. Какво правиш? Sorry, my friends. Предах си целият телефон, яш! Повече няма да си мототел, казвам ви. Умира. Боже, имам... Дай че си батерия! Яш да не се изреза между краката. Яш, мята и по мен ако иска. Аре, готово. Не! И край, бе, Божи! Не, това няма да е забавно. И... край.